Здравейте, приятели! Тези дни си мислех колко много ние на Балканите обичаме да приготвяме и да сервираме баници, питки, погачи, тутманици. Именно заради това реших днес да ви предложа тази рецепта. Рецепта, която е малко по-необичайна за нашия вкус, но аз съм сигурна, че ще ви хареса. Приготвихме маята да се активира с прясно мляко и захар и ще оставим настрани. В това време пресяваме 0,5 кг брашно. Това е брашно за пица и хляб. Добавяме 1 яйце. Активираната мая с млякото. И разбъркваме. Ще добавим малко олио и започваме да омесваме по обичайният начин. Тук ще ви припомня, абонирайте се, ако все още не сте го направили, за да не пропуснете следващите рецепти на Субективно за Италия. Сложете лайк под видеото и споделете в социалните мрежи с вашите приятели. За да не залепва тестото, добавям по-малко брашно, но пък от друга страна рискувам да прекаля с него и да го направя много твърдо. Заради това продължавам, намазвайки ръцете и плота с олио. Така тестото се получава изключително пластично, брашното е в точното количество и след това е лесно за обработване. Сега ще върнем обратно в купата, ще покрием и ще оставим за около 2 часа на топло, за да може да изпълни съда. Готови сме, тестото вече в тасало, изключително меко, пластично и лесно за обработване. Ще разделим на 3 равни части. И сега ще разточим тези части на 3 еднакви кори. Размерът зависи от размерът на формата, в която ще печете. Намажете соль, масло или пък ползвайте хартия за печене, така както ви е удобно. Първата част вече е в съда. Сега ще намажем обилно с тесто от босиле. Това е готово купено тесто. По-нататък в канала планирам да ви покажа как в домашни условия да го приготвите. Поръсваме обилно с формачо. Много подобно на нашия кашкавал, така че спокойно можете да използвате кашкавал. И продължаваме с следващата кора. Нея ще намажем с гъст доматен сос. И отново формаджо. Това е последната кора,
разположете внимателно, прилепете отстрани. И сега следва да направим много внимателно с остър нож разрези. А така че ще се получи една своеобразна решетка. И сега в разрезите ще поставим парченца формаджо, така че да се отделят отделни квадрати. Почти сме готови с оформянето на питката. След това отново ще оставим на топло, за да втаса още веднъж, да изпълни добре съдът за печене. Изминаха почти 2 часа. Тестото е готово. Питката вече е втасала, почти изпълни съда. Сега ще намажем обилно с жълтък и прясно мляко, за да придаде лъскавост, да придаде един по-приятен зълкото вид. Тук ще поръсим малко сусам, след което ще отправим във фурната на 180 градуса, фурна вентилата за около 40-45 минути. Ако прекомерно се зачерви, покрийте с едно парче алуминиево фолио и продължете да печете 40-45 минути, както вече казах. И ето в готов вид нашата фокача, висока, пухкава, изключително дъхава. Мога да ви опиша какъв приятен мирис се разнася на босилек, на домати и на топъл хляб. Приятели, надявам се да ви е харесало. Това беше днешното ми предложение. А сега не ми остава нищо друго, освен да ви пожелая бон апетит!